Понякога най-голямата сила е мълчанието. Не защото не можеш да отвърнеш, а защото вече не искаш да изгаряш заради хора, които само хвърлят бензин. Токсичните хора се хранят с реакцията ти. Те не искат истина, не търсят решение, не познават любов. Искат сцена, драма и контрол. Колкото повече се обясняваш, гневиш, защитаваш, толкова повече им даваш сила. А това, което искаш да излекуваш, става още по-дълбоко. Истинската зрялост не е да побеждаваш в спор с токсичен човек. Истинската зрялост е да не влизаш в него изобщо, да излезеш от цикъла, да не захраниш отровата с още болка. Научиш ли се да пазиш енергията си, ще започнеш да се срещаш с различни хора. Ще започнеш да привличаш тези, които не те източват, а те изграждат.